Добър ден на всички! Аз съм тук сред вас, за да мога да споделя моите вълнения, моето знание за една невероятна жена, която е направила изключително много за възпитанието на българските деца, българските майки и да промени мнението на обществото към българското дете в началото на миналия век. Това е дъщерята на американският мисионер Елизабет Кларк. Познавам я задочно чрез разказите, любовта, признанието, топлината, които Пенка Касапова, нейната наследница, успя да ми ги предаде. Това, което бих искала много кратко да споделя с вас във времето, което е определено, коя е Елизабет Кларк. Това е изключителен човек, лично жена, педагог, музикант, общественик, дарител, създател на Дружество за защита на животните в България в началото на миналият век. Елизабет Кларк е родена в България на 1 юни в град Пловдив, където е било нейното семейство. Това, с което ще я запомним, и тази година излезе една моя книга «Изследване върху нейния живот», биобиблиография на Елизабет Кларк. Всички може да се запознаете с нея. Тя ще бъде и в тяхно дарение и на библиотеката тук в детайли. И на разпоредлението, колкото знам, книжарка си. Да, също. Така, тази велика жена, педагог, казахме, общественик, за която възпитанието е еманация, освобождение и развитие на всички заложби в естеството на природата и на личността. В период, в който българското дете е било раждано в къщи, много пъти осолявано с сол, с мас, много пъти бито, водено на нивата. Точно в тези години тя говори на българските майки и налага един нов модел за възпитание, при който се гледа личността на детето, уважение към детето. Нейната велика вяра, нейната голяма и богата личност я кара да се посвети на тази работа и на това дело. Родена в България, тя получава образованието си в Цариград и в Америка. Завършва първо музикално образование в известния музикален университет. За жалост тя трябва да го прекъсне, защото и майка, и баща е са болни в България. Тя им помага тук и нейната леля я поканва за втори път в Америка, където тя не може да завърши своето образование. При второто си завръщане тя вече се е самоопределила. Иска да стане детска учителка, иска да работи за България и иска да се върне отново в България. Един голям, великолепен жест. Имала е предложението и възможността да остане при нейната леля в Бостън, но тя не го прави това. Решава, че българският народ, условията, които са тук, си заслужава тя да предаде това, което знае, нейното отношение към живота, към децата и към тяхното възпитание. Връщайки се в България, в Самоков, 1898 година, тя открива частна детска градина към църквата и в тази частна детска градина от първото й откриване тя започва един курс за възпитаване на детски учители. От една страна използва детската градина като място, където да показва новото възпитание, как да се отнасяме към детето, как да го занимаваме. От друга страна, до края, докато тя е директор на детската градина,
учители. Две години по-късно тя се премества в София и отбива в София Американската детска градина. Около 5 години тя живее в голям недоимък, търси различни помещения под наем, за да има детската градина. И отново нейната Леля вижда усилията и това, че тя иска да направи нещо за българските деца. Дарява и една голяма сума, с която Елизабет Бърк купува място и построява специално помещение за детска градина. 1905 година вече има съществува Американската детска градина. От тогава до 1932 година Елизабет Кларк е директор на детската градина и ръководи курса. А самата детска градина съществува до 1942 година, когато в България се настаняват някои фашистски елементи и те закриват Американската детска градина. Какво се случва междувременно? Елизабет Кларк е близка приятелка с кралица. Ето тук малко снимки, да. Бих искала да я покажа. Елизабет Кларк, тя е в края. Тя е с едно дете, това е 1904 година. Малко деца. В другия край на снимката, вдясно, е нейната готвачка и помощничка. Тя не е имала богат персонал, тъй като не е имала възможност и да изплаща такива заплати. Ето това е трапезарията, това е в специално построената детска градина. Елизабет Кларк е в ляво с бялата блуза. Срещу нея баща е Джеймс Кларк. И от другата страна на Джеймс Кларк, срещу Елизабет, е нейният брат Уилям. Това е семейството Кларк. В 1910 година Нейно Величество царица Елеонора посещава Американската детска градина. Тя е чула прекрасни неща за Елизабет Кларк, за нейната благотворителност, за нейното дело. Възхитена от това, което вижда. Отношението, възпитанието към малкото дете, отношенията между самите учителки вътре в детската градина, за което изключително влияние има самата Елизабет Кларк. Между другото и нейният девиз и девиза на Пенка Касабова е, че учителят трябва да общува с детето с душа с душа. В това безмолвно общуване да предадеш на другия това, което искаш да кажеш. Те са били приятелки. Нейно Величество царица Елеонора е писала писма, били са във връзка. Дори тя е ходила да се съветва с мис Кларк, когато имала тежки въпроси. Мис Кларк, освен че има своята държавна, образователна, възпитателна роля към децата и създаване на цели поколения детски учителки в България, тя развива и голяма благотворителна дейност по време на войните, затваря курса за детската градина и всички нейни курсистки са изпратени като самарянки, посещавали са домове на загинали във войната, подпомагали са във възпитанието майките, правили са храна, събирали са дрехи, имали са една много самоотвержена благотворителна организация. Също така, 1912 година мис Кларк осиновява първите две деца. Тя в съзнанието на Пенка Касабова, която живя до стотната си година, винаги е била мис Кларк. Мис Кларк остава в живота сама, но осиновява две деца, две български момчета сираци, отглежда още две деца, без да даде своето име на фамилията си. Така че тя става една духовна майка през нейния дух, не през нейната биология и физиология.
1911 година Бисквард превежда една уникална книга за възпитание на детето, изучаване на детската природа. Тя превежда и нашето Министерство на просветата, задължава всички съществуващи детски градини, всички инспектори да закупят тази книга, защото това е един нов повик, една нова врата, как трябва да възпитаваме децата. С нейната скромност Елизабет Кларк никога в голяма част от нейните книги и статии не се е подписвала. Тук също е сложено името на печатницата, но никъде тя не е написала своето име като преводач на тази книга. Така, тя работи с сиропиталище от детска и си паралелно с това, което тя прави. Тя е в центъра на София с богатите деца, тя е в крайните квартали с бедните деца. За нея статуса, ранга, самочувствието, определеността на хората не е имало никакво значение. Идеята е да помага и го е правила по най-добрия и благороден начин. 1923 година, ето тук вече може да видим и Пенка Касабова на снимката, която е в дясната страна, а Мария Драгнева е в лявата страна. Това е снимка на децата от детската градина. През тези години се случват също много важни и полезни неща. 24-та година ето Миска Сабова с Алма Удрев, учителката по английски, с Добра Пелашева, една изключителна българска учителка по психология, педагогика и главен редактор на списание Детска градина, което основава Елизабет Кларк. Това е вътрешната обстановка. Самата Елизабет Кларк е обичала да обслужва, да налива чай. В нейната трапезария имало ясни правила. Кой сервира, кой отсервира. Роявате там, слушали за класическа музика. С цялото нейно поведение тя е предлагала една много стойностна, дълбока култура и поведение. 1920 година Амнис Кларк открива още две детски градини, за да може да покрие нуждите на крайните квартали. Винаги е било трудно в издръжката на градините и в тези градини от една страна е Люч Бунар, от друга страна другият край на София вече днес в квартал Бъкстон. Привилегия са имали децата на бедните, децата на родители, които не могат да заплащат за доброто възпитание и отглеждане на децата. 25-та година е една нова революция в нашата образователна система. Освен 1911, когато говори за новото възпитание на децата, 25-та година тя дани от Америка Маргарита Хескил, която донася един уникален метод за работа с деца, който днес е много популярен, това е метода на проектите. Така че нейна заслуга още тогава в България да се работи по методът на проектите. Също така, 23-та година, това са много близки години, излиза списание Първи стъпки. Ето тук съм сложила няколко снимки. Тази презентация ще имате на разположение всеки, който иска да я види още веднъж, да я чувства още веднъж. Освен подготовката на учителки, мисля, провежда и опреснителни курсове, защото в България текат едни процеси, но в световната култура и образователна система детето и човекът се изследват и всичко, което се случва на Запад и е добро за детето, тя се опитва да го внесе в нейните опреснителни курсове с нейните учителки. Това е нейният последния.
последен випуск 1932 година, тя тогава взима своето решение, че трябва да предаде поста директор на детска градина и ръководител на курса за квалификация на учители. Отново чест и прави това, че сама си има това свое решение и независимо от това, че вече създава едно списание, дружество Фридрих Фрьобел на всички, които са завършили Американската детска градина, курса за учители, за да имат своето място, своите срещи, в които те да чувстват своята общност. Едно от нещата, които тя винаги е правила, да създава общност между своите учителки и учителките, които помагат и учителите, които тя учи. Има уникални думи, които тя споделя в своето последно слово. Ето тук виждате списание детска градина, нови насоки на детската психология. Това е единствената книга, която тя написва със своето име. Има я в Софийския университет, всеки може да се докосне. И това, което исках да споделя, е нейното прекрасно слово, обращение към завършващите курса 1932 година. Думи, които са безкрайно чисти, това, което пастор Поличев сподели за всички пастори, работили като личности, като изградени хора, всичко това може да почувстваме в казаните думи и в поведението на мис Кларк. Цялата реч има в биобиблиографията, за това аз ще спестя и няма да четем. Но дори няколко думи, няколко фрази, ако се спрем на тях, ще почувствате нейната дълбочина, нейното много съвременно виждане какво трябва да се случва спрямо отношението на детето и нейната борба срещу невежеството, подценяването, унижението към българското дете. В тази реч своя тя предава на Пенка Касапова, нейната ученичка и наследница, Американската детска градина и курса за подготовка на учителки. Говори за обществото, аз сложих тези текстове, защото всичко, което тя казва 1932 година за обществото, за политиката, за липсата на култура, за изнудването на слабия, на силния. Това общество били имало сегашната крайност, материалното положение, това изнудване на слабия от силния, тези политически партизанства, тази липса на доверие, която парализира сбор от такива общества, били съществувала и сегашната криза. Точно парадокса. Чистите, силните личности, които в 2014 година е трудно да ги видим. Това, което тя споделя за детската учителка, това, което продължава Пенка Касапова и което много липсва на днешния учител, тъй като аз работя с учители, това е отношението към учителя, което е имала и се опитвала да го внуши в тях и в обществото. Да бъдеш учител, това е привилегия. Това отношение, това чувство не всеки учител да има, е това изисква много висок идеал и на тези, които възпитават, какво ще предадат на децата. Да, ето, след пенсионирането тя отива в Кнежа. Там открива част на детска градина с нейна ученичка. Работи 5 години при трудни условия, връща се в България в София 37 година. И тогава във връзка с 100 годишнината от откриването на първата детска градина в света от Фридрих Фрьобел, Елизабет Бърт е удостоена с орден Свети Свети Кирил и Методи първа степен. Това е най-голямото и признание. До края на живота, 1942 година, тя успява да създаде фондация по предучилищно възпитание, отново с пари и дарения от нейната леля.
Нещо друго голямо, което се случва, е 39-та година в България пристига професор Ръсъл, ректор на Колумбийския университет, във връзка с честване на годишнина от основаване на Софийския университет. Елизабет Кларк е до него, тя вече възрастна, виждате я с черната шапка и букета цветя. Това, което професор Ръсъл казва за американската детска градина, за курса подготовка, е, че всичко, което е видял България, е хубаво, но това, което вижда там, е нещо уникално. И едва сега той разбира защо на световната конференция в Швейцария 1937 година България е спомената като една от страните, които имат най-напредничаво предучилищно възпитание в България. Това се е случвало тогава. Това, което той казва, че ще занесе от България в Америка, е идеята на Борис Кричков, музикалната стълбица. Той е удивен от начина, по който Борис Кричков възпитава курсистките, и това, което вижда, как курсистките правят с ръцете си от различни природни материали. Така че, освен химна на Харвард, професор Ръсъл носи нови български идеи в Колумбийския университет. Да, благодаря ви. Това е уникална жена, за която трябва да се почувства. Това, което искам да споделя накрая, че последните думи на Пенка Касабова, с която бяхме много близки, която е говорила винаги с преданост и любов, винаги ми е казвала: мис Кларк ми показа, отвори света. Затова казва, трябва да има и българска детска градина на името на мис Кларк. Невероятно живот, живот, признание. И аз съм много благодарна на пастор Поличев. Ние имахме една голяма битка за гроба на Елизабет Кларк, на Джеймс Кларк, и със съвместни усилия Сдружение Елизабет Кларк, който е последовател на фондацията, успяхме да съхраним гроба, успяхме да оставиме по достоен начин нашата благодарност и тяхното оставане на българска земя. Благодаря ви.